Новата ми статия 6 е вече онлайн. След 30 и 40 години биологията променя правилата, но не и възможностите. В нея разказвам как легенди като Алисън Феликс, Шелиан Фрейзър Прайс правят рекорди след 35 години, защото работят в синхрон с възрастта и тялото си. Но статията е за теб. Жената, която усеща хаоса от кариера и деца, вижда изтощението, задържането на вода и бавното възстановяване. Вече не е окей да разчиташ на случайни групови тренировки без ясна структура. Самата аз преминах през претрениране. Подценявах съня си и днес се лекувам от миома. Разбрах, че тялото в тази възраст има нужда от система. Силов стимул, за да пази мускулната маса, костната плътност и хормоналния баланс. Прогресът идва от анализите, а не от изтощението. Ако искаш да разбереш тялото си и да преминеш през реален процес, прочети пълната статия в първия коментар. Информирай се и ако това е твоя път, заповядай в моят отбор Team A. Бъдете силни!